Какво става, хора? Аз съм Пейчо Пицата и днес ще започвам с новата поредица. Това е First Touch Soccer. Така да го кажем. FTS 15. Накрая ще оставя линк до описанието как да се стига. Тук имам един недовършен матч и започваме да го играем. Вижте как процедират нещата. Малко е бълвам и играчите не може да са реални като на FIFA. И е така. Тук с някакви по-така слаби играчи. Аз тук сега ще ви обяснявам. Да не ви казвам за играчите. Значи, в началото ви иска Career Mode. Career Mode, това е теглиш някоя лига, аз как съм направил германската. И то ви дава трите най-слаби отбора. Естествено, вие се надигате. Последен път, когато играх тази игра, бях менеджер на Байерн, доколкото съм сигурен. Да, на Байерн точно. И беше много кеф, защото всъщност не ми беше толкова много голям кеф, защото аз си бях купил много играчи на Кьолн и преди си бях Кьолн, но когато ми свърши и те ме смятат за добър, защото ги бих 4-1 с тези играчи. Когато ви сметне, че са много добри, те ви подкажат един от лигата. Значи вие изберете ли Испанската лига и станете доста добър. Естествено, че Барс ще ви поиска договор, то така е направена играта, да стигнете до най-добрия. Сега аз игра приятелски матч с Тотнъм. Тук, за разлика от FIFA, моите точно като изпълнявате да кажете кой да бие корнер. Моите е така да си го сменяте постоянно. Можете и така и при фрикик. Това беше на празна врата. Също лошото е, че тук се изпуска и на празна врата. Мерете вратата, бе. Бахчи хората. Добре, аз този матч го пуснах на един мой приятел и тук падаше 1-0 до 70. Откакто почнах клипа, бехме 1-1. Цъках малко, за да изравна и сега не мога вкарам, бе. Аз надигам да я вадиш вътре остра. Бахчи. Играта като цяло е супер. Има си кариер мод. Това е най-якото. Това е цялата игра. Също и така може да инвестирате в коинс. Сега ще покажа как. Значи, за да инвестирате, натискате ето тук. Само се появят другите. Натискате ето тук. Investing Club. Значи, вие имате 68 коинс. Но не искате всички. Така им, че искате 30. И те ви дават автоматично 720 000 срещу и тия 30 коинс. Аз няма го правя, защото си имам доста коинса. И ето тук ви е трансферния маркет. Може да се търсите в Players. Какво може да купим тук за 20к? Това е. Колкото за играта. Тук имаш клуб. Какво си е лигичката? И това също е много интересно, което забравих да кажа. Играеш шампионска лига. В групи. Имаш си собствено първенство. Ето го. Штутгарт, Фрайбург, Аусбург. И естествено си имаш купата на Германия или там каквато ви е. Ето Friendly Cup. Какво друго да кажа? Тук ви дават известия за всичко ново. И ето все пак това. И обещах да ви покажа как си купувам коинс на FIFA. Значи, защо влизам на FIFA?
Влизам си в Google и пишете Food CMS. Food CMS. Влизате в него и естествено тук ви иска регистрация. Може и без регистрация. Тук избирате игра. Може да е за FIFA 17, 16, 14. Натискаме да кажем 14 просто. Тук ви иска за какво е. За PS, за PlayStation, за Xbox. Тото няма на телефон. Само с тия, ето вижте съм бак. Сега като натисна 16. Излизам и за Android. Тук ще натиснем Android просто. Чай, че чак да го купа. Добре, влизам сега аз пак. Айде. И тук ви иска how much to coins. Нямам си на идея какво е. И просто си купувате. Първо, значи, то звучи така. Сега ще ви покажа на FIFA. Там си въвеждате всичко, имейли и дрън. После си влизате в FIFA-та, се тая коя, моята е 15. И така. Влизаме си в FIFA-та, която естествено не ми е логната. Но няма проблем. Това все пак ще ви покажа. Значи влизате си в клубчето, влизате си тук. Дрън. И така има един играч, който ви струва пари. Аз нямам такъв. Ама и сега ще имам. Няма да имам. Добре, аре просто е така. Представяме си, че Жулио Сезар струва пари. Вкарам го до трансфер. Натискам до трансфер. Така. Отивам в трансфера. Опа, в трансфера. Аз тук съм пуснал някой. Перфектно. Значи, като вече сте изпратили имейла, написали сте си всичко и трябва да въведете футболиста. Идвате тук, въвеждате за всички пари, които искате да купите. Каем 6 милиона и 500. Така, въвеждате го, тук е много важно. Точно на един ден. Точно на един ден. Лисвате го. След това отново се връщате в FoodCMS, въвеждате всичко и натискате Buy. И парите ви за тези, които ще го правят за първи път, се изчаквам от 24 до 48 часа, а ако вече сте го правили, час-два. И така, хора, това ще бъде всичко от този клип. Обичам ви и до скоро. Това беше всичко от Петю Пицата.